че и него го няма вече 57 дена. Съжалявам, че е от нашия край. Господа министри, къде сте? Оставка! Оставка! Бяхме нападнати от 200 роми с брадви. Госпожо Бъчварова! Госпожо Бъчварова! От 200 нападатели вие арестувахте само 9, от които 9 остава само един. Къде се криете? Защо няма повдигнати обвинения? Защо няма повдигнати обвинения по редица нарушения от страна на ромите? Каква е тази дискриминация към българите? Ние сме просто едни обикновени данъкоплатци. Ние си плащаме данъците, ние уважаваме законите, ние уважаваме институциите, но не и тези, които са ги оглавили. И тук е място да кажем, че община Кърмен спира да плаща данъци, спира да плаща такса смет, да знаят, докато закона е за всички, така ще е за нас. Щом ромите и циганите не плащат, няма да плащаме и ние.